Най-лошият монах на Света гора изнесе най-добрата проповед, написана от лимасолски митрополит Атанасий. Когато бях на Света гора, веднъж при нас дойдоха от някакъв телевизионен канал. Там е забранено да се взима интервю за телевизията, но понякога това се прави тайно, както ви е известно. И ето, че дойде някакъв журналист с камера и интервюира най-лошия монах на Атон. Сякаш специално го беше търсил. Тоест всичко лошо, което може да си представите. Най-безобразната картина, която можете да видите. Той нещастникът съвсем се беше отбил от пътя. Узнавайки, че са взели интервю от този наш нещастен брат, си казвахме: Пресвета Богородице, какво ли им е наговорил, за какъв ли им се е представил и прочее. Те го попитали: Отче, тук на Атон има ли светии? А той отговорил: Има. Можеш ли да ни кажеш името на някой свят човек? Старецът Пайси. Ние разбрахме за това после, когато видяхме филма и се очудихме. Помислихме: Нима това е казал. Обикновено този тип хора не признаваха стареца Пайси. Ние то те го попитали: Добре, а защо той е свят? Ами виждате ли, наричат го свят. Не зная дали е свят, дали спазва постите, дали извършва бдения, моли ли се по броеница и прави ли поклони, не зная такива неща. Той може и да прави всичко това. Но едно зная точно. Аз, както виждате, съм лош монах и се го признавам. Пия, напивам се до пръсване, въобще никога не постя, не ходя по служби. Другите отци ме презират, не искат да живея при тях, не ме имат за нищо и биха били щастливи да се избавят от присъствието ми. Но всяка година, тъй като не знам друг начин да си изкарвам хляба, Пайси ме викаше при себе си, за да му насека дърва. И макар че имаше други желаещи, добри монаси, той викаше мене: Ело, отче, да насечем дърва за тази година. И ето аз отивам при него, а той ми пита: Колко искаш, отче? Искам 10 000 драхми. Аз ще ти дам 15 000. Ти си добър човек и беден, 15 000 ще ти дам. Другите са готови да ме уморят от работа, карат ме и да сека дърва, и да ги нося, и да ги складирам, какво само не измислят. А той все ме пита: Отче, ти не се ли умори? Поседни малко, отдъхни. И докато аз сечах дървата, нося ги, складирах ги, той цял ден ми помагаше, все едно ми беше работник и слуга. Плащаше ми с излишък и се грижеше за мене. Не можеше да готви, не се грижеше, но се грижеше да има консерви, вино, за да мога добре да похапна. През цялото време ми даваше всевъзможни напитки, казваше: Отдъхни малко, дай да те почерпя с нещо, хайде да закусим. Освен това, когато идваше някой посетител, той ме хваляше и казваше: Вижте какъв добър монах, вземете си благословение от него. Мисля, че този човек е свят, защото постъпваше по този начин. Ние си казахме: Виж ти, най-лошия монах на Света гора изнесе най-добрата проповед.